И здравейте, табелки! Аз съм Веско и днес ще играем отново Minecraft Survival Games. Вече не знам кой епизод е, не ги следя, но имам невероятна новина. Вижте, само като стана ще видите какво имам. Бабам! Бабам! Бам! Бам! Вижте! Вижте какво имам. Вижте какви кирки имам, хора. Вижте Diamond Pixel, Unbreaking 1. Единичка. Вижте какво имам тук. Вижте 3, 2, 1. Бам! Колко блока диаманти. Не е реално просто. Не е реално. Тук има портал към Ада вече и тук всичко ще бъде напълнено с диаманти. Тук имам пак мини портал, печка, ковашница, наргеле, аз те му викам наргеле. Тук имам вече бокуци, които имам голден, ябълки, какво ли не, тук вижте какво имам блокове, какво беше след това, лапис, лапус, лугоджук, лук. Тук беше са емералд и тук още имам такова. Тук имам торчове, стълби, джестове. Ето тавана съм си го направил в такова пошик. Така. Тук главите на тези зомбите ли какви бяха? И тази дигна левел, не мога да си го инчантната, аз съм втори левел. Имам много готини неща. Дълча да убия някой животно. Арбе, няма някой животно. Да дигна един левел. Да си енчантна нещата. Ето. Да не падна в лавата. Ай! Искам. Истина, два удара. Охо, тук има кози, мози, овце, пам, вижте с два шота. Дори не бягат с one hit. Макравите са зловещи. Така ли е? Ари, бе, тук кожа. Елате тук, елате да бъде гръмна. Подкама. Овцата, ела тук, бе. Майшо. Аз съм бърз, бе. Тео. Така. И пак честита Коледа на хората, които празнуваха, дано сте се прекарали добре, дано сте получили подаръци и то хубави подаръци. Моите не бяха много хубави, получавах някакви стотачки, само някакви мъни. Вижте, тези диаманти ги събрах с един мой приятел. Той няма канал, тъй че няма да има линк, нали, под този клип. Той може да участва в някои от моите клипове, нали, някой път.
Тук тази слой пак такива стълби, аз за това съм ги сложил, да мога да се изтера с 300 км в час. Така. Както виждате, имам много неща. Сега какво да идва да направя? Абе да, бе, така. Я ми ги върни, бе, книжко. Сега имам две такива кирки. Една такава, добре. Така. Какво се прави сега? Да. Да, имам такова... Как се взима, бе, хора? Напишете в коментарите как да ги вземат тези бълкуци. Какво е? О, сняг! Да, искам да сложа вкъщи с сняг. Аз тук имах забравя да сложа. Много готини изглежда с снега. Сложа тук около градинката. Аз не знам топеше ли се, не се ли топеше. Важното е сега да има пак. Ако се стопи, пак ще сложа. Сложим. Както видяхте, има много диаманти и това стана с помощта на моя приятел. Както казах, много съм му благодарен. Няма му кам сайница. Ако участва в някой мой клип, ще му го спомена. Нали, той ще каже как се казва вече там. Но сега няма да го казвам. Познайте, пишете в коментарите как мислите, че се казва момчето. Да. Предположете, аз ще прочета всички коментари и ще кажа дали някой от хората е познал. Значи само ще кажа, че започва с буквата Т и завършва на Р. Само това ще кажа. Започва с Т, да завършва на Р. Няма да е трудно, ще го познаете. Съм първият човек, който гледа това клипче, ще го познае. За да се топиш, бе, твоята снежна майна.
Ай, топи се, бе, тъгни, ба. Не, не искам, ой, да. Слушам песка. Нищо. Песка, да, песка. Това е песък. Диаманти. Секси диаманти. Диаманти. Секси диаманти. Диаманти. Секси диаманти. Диаманти. Секси диаманти. Секси диаманти. Коли съм си направил тикък. Хора. Толкова с много диаманти, вече не знам какво правя. Какъв е то особен, бе? Какъв е то особен? Коза с него, бе? Коза прави, бе? Коза прави то особен, бе? Може да запаля? Не. Ох, да, аз забравих. Само да си фърля тези бакуци. Тук капаки. Така. Никой не знае, че това е тук. Никой не знае. Вижте ми главите, вижте ми главите. Страшните глави. Страшните глави. Тук нямам с някакви шибани семена. Дет не знам да ги сложа. Тук има ли място жест? Има. Тук е частите. Давай хубави. Има интересно вече. Но сега съм само... Да, Стив. Пак си покажа такова работите. Ето... Соло с триота си да... Ето ще го оставя така да го видите, си го запишете. И да гледам заедно. Ето. Така, връщам се. Survival. Така ли съм оставил Survival? Да отида за малко фада. За една секунда. Ама де са ми работите? Аре, връщай се.